Ей, намокрих се обувките. Така. Даже и морков истински. Ето. Много си хубав, бе. Да. Голям сладур си, бе. Чай да гледам някакво дете тук дали. Слагам телефона и почвам да го унищожавам. Обаче ей тук май ще стане. Какво иска така? Здравей! Ето сега. Може и тук да. И тук. Охо, да, ето това място. Мисля малко да го доукраса, преди да го унищожа с едно длето. Малко да го поукраса. Аз си нося длето на всичко отгоре. За дърво, защото аз си с длета се занимавам, с дърво се занимавам. И метнах ча. В този гаден снег. По-красив. Ето тук може една. Тук. Ето така. Чай, че падна, ще падна. Ето така. Малко. Ето така. Чай, не мога остана. Не мога остана, хора. О, забих летото. О, не. Пак иска тази. Ето тук една дупчица има, но не е хубаво оправена, така че ето така оправяме. Така, това направих. Така че, мисля вече. Айде, е време. Взимаме лопатата и до там. И сега отварям. Оха, забравих, че съм я надел. Мисля преди това да пробвам да направи тук една дупка. Охо! Става, бе! Ето. С времето си губя, пробвам. Извиняйте, звъннаха. Пак. Опанка. Опанка. Стига, бе! Чай, че това като не съм стегнал. Какво да го чакам? Значи за сега нищо не виждам. Може би тук ще зарова първия камък. Тук ще зарова първият камък. И ще да го взема след 5-6 дни, да видим някой дали ще го е взел и ще го отровил и ще си го е взел. Така че сега отварям. Обаче, да, ето тук е паницата с камък. Обаче не трябва да късам, защото нямам по-рано друго. Не е скъсата. Така, първият камък. Ето. Тук ето този господин. Ето тук е дупката. Пускам камъка. Пуснах камъка. И сега... Кой е так, бе? Пробвам се с друга глед. И ето мястото. Нарочно отгоре мисля и така малко да го поръса с сняг. Айде, ма! Ей, така. Ей, тук. Ей, това е мястото.
Ето тук в ритуална зала. Но сега вече е време. О! Край, замина. Айде замина. Обаче нещо тази лопата ми. О, май намерих собствените. Май. Ох. О, защо не мога да стегна тъпата лопата? Не мога да стегна една. Сега ще стегна. Ма трябва силно да е. Аз не съм много силен. Защо? Ох, не мога да стегна повече. Обаче сега малко трябва да го изчистя. Защото сега трябва да я правя.